Противоконституционната партия ДПС за пореден път наруши законите на Република България. В шуменското село Черна Лютви Местан и съпартийците му започнаха предизборната си кампания с агитация на турски език. На скандалната сбирка на ДПС присъстваха всички водачи на листи, начело с лидера Лютви Местан, както и Рушен Реза, Йордан Цонев, Рамадан Аталай, Хюсеин Хафъзов, Ферихан Ахмедова и други. Председателят на областното ръководство на ДПС за Шумен, Нуридин Исмаил, демонстрира пълна политическа некомпетентност, като заяви, че изборите били на 5 септември вместо на 5 октомври. Това обаче не е най-скандалното в случая. ДПС затвърди реномето си на пета колония на Турция и започна агитация именно на турски език, въпреки че това е незаконно. Нарушен е член 133, алинея 2 от избирателния кодекс, която гласи, че предизборната кампания може да бъде водена само на български език. Силата на Движението за права и свободи е в толерантността. Хош görülü milletim, seninle gurur duyuyorum. Ще водим и тази кампания на толерантен език. Özgürlük senin elinde. Bakın ne güzel ana dilim. Bu ana dilimde konuşmak bana bugün yasak. След Местан на трибуната се появи скандалният Хюсеин Хафъзов, който бе заявил преди време, че ще върви по пътя на изявени ислямисти, като Ахмед Давутоглу от село Иглика, на Нури Адала и на Ахмед Доган. Няма как да се колебая да се обърна с вас на този език, който искате да чуете от мен. На езика, на който сте чули първата майчина Милувка. И да ви кажа: hey canım kardeşlerim, canımdan can, kanımdan kan, ruhumdan ruhsunuz. След него се появиха и други вредни за българския народ политици. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sizinle gurur duyuyorum. Saygıdeğer Türkiye'den gelen misafirler, Adana'dan, Bursa'dan, Çorlu'dan, hepinizi sizlerle birlikte olmaktan dolayı mutluluk diyorum. Hoş geldiniz diyorum. Последваха грозни маанета от турски певци и състави, а връх в незаконната кампания на ДПС бе използването на малки деца за агитация и рецитиране на стихотворения на турски език. Çok küçük göründün gözüme ama insanın büyüktü. Sandıklarımdan evler yaşamıştı topraklarında. Партии като ДПС нямат място в българския парламент. Те не служат на българския народ, а се кланят на турските управници. Свободите на никого не са подарени, на никого не са дадени веднъж за винаги. За правата и свободите ще се борим непрестанно. Ай, свободи! Ето това е надеждата. Говорих
с няколко изречения на майчиния си език. Ако днес това е престъпление, то ние имаме проблем с европейските стандарти за правата и свободите. Защото ако тук днес се откриваше предизборната кампания, на която и да е друга българска партия, на която и да е друга българска партия,